Greetings from Bulgaria. These are the Bulgarian words for the Christmas dictionary. Коледа, Звезда, ясла, люлка, зима, снежен човек, ангел, дядо Коледа, тримата мъдреци, камбани, подаръци, коледни светлини, овчар, погача, тиха нощ, елен, весела Коледа, щастлива нова година. коледарски песни. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year!